О, от другия, виж от другия край на брега на много червена точка на мапа. О, измислих креативно нещо. Proximity mines слагам. Аз сме да напрашвам се. Които са много жалки, брат. Ти трябва малко да ми докато се активират. Прямо? Не, те трябва някой мине през тях, да знали, това са Proximity mines. Видя ли това малко? Ей, сега гледай как ще умра. Ай, видя ли? Пана. Ай, от тук някой сте прошли ми по този път. Ай, много ясно, брат. По този път винаги има някой. Ай, тук мятам малко Proximity. Да се знаят. Ай, би, двамата бата не умра. Така... Опа. Чек, чек, лава. Къде? Търче, лава, лава. Чек, чек, добри си друг хеликоптер. На коя страна? Дясно? Дясно. Добре. Не на нас. Не може тук. А, what? Какво се случи, брат? Ей, тук хеликоптера. Ебе, ебе, близко е. Ай, мислех, че му е лепно. Сега да го стане. Е, той ми звъни, брат, ще ме бъл майката на цикал. Как се пише? Не знам, не мога видя, защото съм в играта. Ооо, кацахме перфектно. В телефона ли ти си? Не, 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 по скайп някой ми звъни. Ей, сам излезе от играта даже. Ето ще ви кой ще му е бъл майката, брат. Брат, ние сме като по-локър, само че заобиколихме дървецата, брат. Минахме между 4 дървета. Жив ли си, държиш ли ме жив? Е, държата. Кирах го то. Кой беше? Е, някакъв Ники, брато. Въобще не го познам, дори го нямам в скайп, разбираш ли? Брат, какъв трябва си наглец да звъниш някой по скайп, без дори го познаваш. Без дори да те приема, брат. Така без да те приема. Е, не със смисъл, аз не съм го приел, също и той ми звъни, брат. Супер нагля. Да, възможно е. Значи мога да съм още по-токсик, бери се завърху. Ооо. Това е кой направихме, не го направихме дълго. Как ще? Добре. Аз съм метнах с тихи бомбичка и ти метнах си. Ооо! Виж как му заметна трупа пред нас, бе. Да. Някъв горящ. Чакай, да других глупа пък. Нищо не виждам. Виждам. Натам, бигам. Е, не го оцелихме въобще. Оп, верно ли? О, още един зад нас. Аре, виж колата на какво прилича вече. Спомни за страховката, може да го правя. Аре, бе, брат, на къде тръгвам въобще, бе? Това е на дрифтърската кола, бе. Ей, аре. Дай, дай, бе. Охо! Ой, брат, какво се случва, е? Ако ще не виждам, че съм се дал целата пътя. Мисли, че виждам, брат. Аз се върта на едно и също място от 5 години. Оле-ле! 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 Ооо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 
А, разруви моста. О, измисли го. Яс. Фрекшен ора. О мага. Чека, къде отиваме също в момента, бе? А? Не знам. Май към затвора. Към базата по-скоро на... Да, милитър бейз, о мага. Къде се набутахме, много брутално, човек. Аз такъв само... А, това мост изглежда много странен. Някакъв такъв сцена птичка, милитър бейз. Точно докато ни гонят 5 звезди, брат, най-е. Най-гениалното решение, бе. Не може да влеем в милитър бейз, ако слушаш. Да, бе, знам, че може. С някаква мизерна водичка. Водичка винаги била много жалка, брат. А това дано да не пребе колата. Ма това дано да не пребе. Само изчистваме се. Да, верно изчистваме. Автомивка, брат. О, мага. Много се върти тъпата кола, брат. Тя е супер дрифтьорска.
Арва, как ми умрат ово? Ето към няма да се получи. Три хеликоптера. Майко, аз скарам гранатите. Аз за малко. Брат, сте днеска два пъти избягахме на 5 звезди, брат. Дали това ще е третия път? Не знам. Да не. What? Чек. Ще се обърна. Аз ще обърна. Ама гъд, тоградата им съм мятал толкова линия. Бърдека, бе! Ааа! Леле, стига дрифтира, бе, копаленце. Стига, бе! Това като на грид, брато. За малко да гръмна ръката в гранатата ми. В ръката гранатата ми. Не мога целя хеликоптерите, бе! Момента сме в Swamp Biome, бе! О, брат, не ме интересува, аз взимам търтовачето, брат, да почвам. Оу, фак. Фален, и с налон, бе. Оу, фак! О, не! Добре, леле, успях. Преже почвам да се получава. Рът много добро става. Оу, свалих ли един хеликоптер. Ооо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 oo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 
Оле, не! Оше. О, май гад. И някакви камъни как панека пака. Да, кола за първ път си виждам толкова разбита. А тук някъде избягаме. Да има. Трябва да се качим горе. Между двата хеликоптера пушат и сега ги свана. Па колко близко го си рвих до нас. О, фак. Омага, виж, хеликоптера се забива в шутицата. Не видях, трябва да го видя на клипчето после, защото... Оооо, шит! Аре, аз това виста, беби! Туицете как падна, брат. О, фак, о, фак! Стики кис, стики кис, стики кис, бро! Бегай, бегай, бегай. Взе се от стики киса ми се... О, фак! Бягай! Бягай към плажа, към плажа назад. Не, не към плажа, не към плажа, тука, не тука, тука. Плажа си. Аз ще гледах назад, докато ми откоя. Сколко сега някой ще дойде, ще умра. Арва, тези хеликоптери не ми умръзна, бе. Брат, верно ли, не свърши бюджета, бе. О, фак, брат. По какъв път ни прекарах обаче? Ти напрекара! Аз така тук не виждам. Брат, че с тези хеликоптери толкова съм писал, че съм в пръст пръсна и тези ще стрелим. Не, верно, омага. Пръст пръсна на мая по-удобна стреляш от колата, а? Не. Що не? Аре, нашто! Оле, шит, бро. Чек. Е, тук сме. Ви сме в чуда, брат. Оо, право в къщата влизаме. Знаеш да спрем пред крашето на къщата и ще избягам. Ай. Не, сме скри. Да, не, те. Аз не дърчу. Здрасти! Ебе, ебе, ебе. Измисли го. Тук ли мога ми направи или ще се забиваме? А? Добре, забиваме. Деба! Фален джойна, вече. Брат, в момента в някакъв мол ли сме? Кво сме? Спадай, беше. С обсерваторията. О, фак. Спойно ще им се измисли. Мятам смолкове, не мога ми на... Смолк! Ай, уби го то, бе! Къде, къде? Е, зад нас аз го сгазах спок. Ена тук някъде може... О, шит! О, шит! О, шит, тук има... Ай, паси ми майката, брат. Дай, дай, дай! Пуснах! Си не мам... И що излезна, бе? Без искам! Бързо, влизай, бързо, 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 бързо! Влизай, влизай, влизай! Бягай, бягай! Аааа! Наплюка живот съм, брат. Споко, бе, дръж се. Ай, сега ще ги измъкнем. Ще ги измъкнем. Ето тук няма ни номерът. Паси йоу хеликоптера, че. Оре, това беше много смешно. Как плеснахме в сградата.
Така, хем паркираме, брат. И само някакви хора не седат, се чиват, стая са по-ай. Някой кола идва от въздуха, брат. Три хеликоптера, брат. Ето, това ще е клипчето, това ще е клипчето. Не мога да си представя, брат. Как са почувствали хората на кафенето. О, знам на къде отиваме. И знам как ще го направим. Само трябва да се върна. Ела, гледай сега, това ще бе перфектната екшен сцена, брат. Аз гледам назад, не знам. Знаеш така, кола пронира ли лява, брат? Не. Ще не мога да взирват кога? Не знам. О, фак, о, фак. Вече не мога да контролирам във въздуха, брат. Омага. Омага. Само ще ли правя? О, шит, брат. О, не, чек, сутък. Мята им моената, мята им моената, брат. Мята им говна, бе, си. Чао, чао, педераси. Ето, отпред не го видях. Бягай, бягай, бягай. О, фак. О, фак, къде се зриви, брат. О, фак. О, ма тато ме научи на толкова много неща. Това се случва сега, бе. Да, за... гледаш ли Pure Skills Paradise Skills? Хакс. Брат, така карам блъскащи колички винаги назад. Брат, Иво се сцепва от смяка. Чисто са блъскащи колички, аз само назад накарам, брат. Защо? О, фак. Защото е много смешно. Тук не мога да... не мога да преш. Между тук бяхме дали напред, щяхме да умрем. Аз тук обмислих дали го направим като, като за край, за финал. Още, още е рано за финал. Финал чак като ми избягаме. Или като умрем. Да. Като умрем по-скоро. Боми върти наляво надясно. Ако искаш да се опити колата, естествено. Чак ще, ще ляда да я бутна. Не, метни, метни. Ай, бе, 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 бе. Чак, че аз слязах. Качай се бързо, качай се бързо, качай се бързо, качай се. Добре, че нямам врата. Верно ли? Всичко става много по-бързо. Ой, ой, едно тук сме, едно тук сме. Ау, фак. Оу, фак! Шит! Джино, Джино и Джино бягат. Джино и Джино. Ще се кръстя това. Лодалта Джино. Брат, това не е лепо, брат. С супер кола бягаме из планина. Ево, ево, ево тук са. О, дей, ти хоптер мър се разби. Охо. О, шит. О, това не се разбре, чу. Е, дай, спо... Ооо! Е, тази кола не може да е толкова здрава, разбираш? Сеш се. Аре, бе. Ао, пръщи се. Пак беше в Сан Андреас, беше се запалил. Да се беше запалил още в началото. Да, верно, брат. Тук целият пилот и хеликоптера падали. Аре, бе, якото екшен. Аааа. Е, това излизах на пътя да има повече екшен. Не, шо. О, мега, виж какво се случва в страни. Какво случи, бе? Не мога видя нищо, бе. Ай, брат, не мога видя, бе, аз нямам. Брат, почва ми лагва толкова много полицай, брат. Оооо! Уау! Май как се разцепи. Това го сетих докато бях в колата. Хитро по-мо някакъв такъв си лев на брат. На магистралата. Оооо! Чак ще убия цетета. Една цетета. Заложи бомбата по нея, брат. Ааа! Е, е, това е мангалско, това е мангалско, който брат. Ще ми свършат куршумите, брат, не малко. Не, тая ли свършат? Аз купих много, бе. Ооо... Бягай, бягай, бягай. Това не свърши добре, брат. Ооо, фак! Ооо, проксипски! Това, количките, кой? Ооо! Бягай! Шата, бутонщата ми се пребаха. Не, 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 не! Бутонщата ми се пребаха! Ооо, замор. Ооо, прави ги. Ооо. Ооо. Е, брат, с тия стики кис. Направо ме бават майката, човек. Може да се спрят, бе? Може, ама не знам как. Но това ме изнерва още от 2011 година, брат. Ооо, фак.
Оле-ле. Не е плана за бягство. Чакай, сега ще го измисля. Ево е плана за бягство. О, Фален идва при нас, брат. Къде при нас, брат? Е, сега идва до нас, бе. Как до нас, бе? Е, сега ще дойде, бе. Ебе, виждам го, да. Убива. Ще те да ще вика хора, бе. Той умря, брат. А? Ще го убива. Омага. Омага, хидра. Хидра зад нас. Хидра? Да, се пробва да нагръмва. Омага, брат. Добре. О, фак. Ама, това беше хидра. Хидра човек, не хидра. О, фак. О, фак. Брат, да берем за колко колата издържа толкова много, бе. Но сега не издържа толкова. О, леле, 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 леле. Майке, леле. О, не. О, шит. Това не беше никакъв добре човек. Хидрата май ще гърми по полицаите. Що? Не, да я знам. Лемони цели. Ами да. Не, тото е човека. Сто човека. Ааа, и той ни помага ли? Не, искам да нагърна при мен. И сега надявам да ми помага. А брат, не знам, сигурно няма и помогне, брат. Знаеш какво сигурно пари ни дава, ще му даде, ако ми избие. И експинг, брат, ще му даде. Аз го четах, че като някой гони много полицей такива, една го убиеш и да... Оу, фак. Оу, фак, брат, о. Вече има слад отбор, няма ли танкове вече? Танковете са до милитар, бейде. Но ти препоръчвам да ходим там. Да, доседи се, брат. Не знам това кой кой... Сещаш се това, което толкова издържи, защото двигателя е отзаде. Не се пускаме само отпреде. Да, о, верно е, брат. Ей, това е гениално. И да отпреде най-много ни се пребе завиването на колата. Да. Като няма станеш от това, дичтя. А не, става някой път се... Чувствам, се бъгва. Да. Аз ще малко стигам до плажа и там ще ги натиграме. Трябва да измислим, да измислим плана за бягство. Еми, олдскул плана за бягство да направим, освен. Е, как се решиш? Ти си шофьор. Е, приемам предложение. Еми... Плаш или олдскул? Ма бързо да го измислиш. Следвай, следвай. А? Следвай чекпоинта. Да, следвам чекпоинта. Брат, не знам колко ще мога да следвам чекпоинта с толкова много полицай, които сме такова, брат. Фак. И още сме, още сме живи след тази експлозия, брат. Върно. Оу, фаааа. Какво се случва, бе? Аз тази кола намерих на улица. Колата ми се вива с закъснител. Вече ми е странно да карам по улицата, бях свикнал да карам по планините. Оле-ле. Майк, какво е тъй, как се спря, брат. Седно игра. War Thunder, че бе. Това... О, мъжа, бусна се в палмата. Това е достойно за филм, брат. Баси букушки, какво е. В момента това, което го следвам, не мога да се добера. Сигурно ще трябва да... Давай. До края? Да. И какво да направя на края? Давай, карай. Еме, не се. Давай, напред още. Засели се сега през дупката и скачаме. Давай. Сега влиза отдолу. Къде отдолу е? Долу, от ти. А, да. О, ти си гениален. О, това не е гениалното! Ако мога скрип преди да до хеликоптера обаче. Ма няма мога. Не можах. Скри се, подписам. Мене ме видя хеликоптера. Тема. Трябваше да се подпиш. Ма не можах. Та не мога ли се потопа и да се скрия? Не можеш, но тъпът. Ти не виж колко съм много. А, потопи си, скрих, в момента не ме виждат, в момента назад къде съм. Не стои така. Е, потопен ли? Да, не, смисъл покай се от време на време. Ти спомням. Много подрифам. Пак ме намериха, бе, брат. Добре, ела, къде съм аз, виж ме. Кое? Виж ме къде съм аз. Къде си ти? Виж ме по-напред съм. Тук не мога да намерят. Май. Видяха ме. Това, гениалният план за мен. Боби! Не, че беше много гениал, брат. Признавам ти го. Мога пак да се скрием под водата, аз мисля, че мога. Мога ще чакам до максимум въздуха. Аз просто отивам напред, брат. Мога хеликоптера ме вижда. Виж колко много ченгета има тук, брат.
О, аз съм избя... Не, не. Не се филмирай, брат. Еба си мокър, покопа ли съм? Добре, избягвам. Май ще избягам, Боби. Май ще ми избягам. Аре, потопи се, копаленце. Потапи се, бе. Потопи се вече, бе. Ма дама не ще. Аз съм на път да ми избягам. И аз, и аз. Леле, ако ми избяга, брат. Ще бе най-нереалната пътта, ще бе най-добрия план, брат. Честно. О, шит, виждам само една пъл... О, шит, видяха. Мене видяха. И мен ме видяха. Тема, копаленцето. Аре, слезам и да ни се стрелят просто, поне като мъже да умре. Няма се предам, врата ще ме бъдам. Отивам горе на бинското колело и... Почвам да убивам всичките. Почва да ме стрелят, брат. Ау, фак. Ау, фак, аз няма да избягам. Горе ли си или си долу, бе? Аз съм мъртъв. Аз ще се кача горе и ще умър просто. Не, ще скочи, ще скочи, ще скочи. Аре, Титаник! Това спочи супер доброто, брат. Да, беше много добро. Само дете накрая малко не проработи плана, ама беше добър. И че беше много як плана накрая. Е, да нямаш хеликоптери, брат. Колко ще да е по-лесен света? Този хеликоптер е слоу-хак. Да си правя нещо в фреймовете, че... Нещо много малко фреймов, брат. Спирам клипа, брат. Да, спирам. Кажи нещо на фенове си. Тамо... GTI. Харесал. GTI тесни путки.